кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Центърът за подкрепа и личностно развитие в град Сандански в събота ще отбележи официално и тържествено откриването на новата творческа година. Такова откриване всъщност ще се организира за първи път, а целта му е обществеността да се запознае с работата на центъра, дейността на школите и ръководителите. Ето и повече по темата от Малина Бошкова, директор на ЦПЛР Сандански. Новата учебна година за центровете стартира от 2 октомври. Но поради стечение на обстоятелствата ще направим нашето откриване на 7 октомври. Всички дечица ще демонстрират, всяка от групите, които са в центъра, ще демонстрира своите способности. Изобразителното изкуство ще покажат как се рисува в движение. Пловците ще направят демонстративно плуване. Духовата музика ще тръгнат с дефиле по главната улица, ще стигнат до тук, ще направим така едно кратко церемониално откриване. Всеки ще покаже по нещичко и вървиме напред към другите събития, които ни очакват през новата учебна година. Има ли нови деца, които са се записали в школите? Разбира се, интересът към школите продължава да бъде голям и даже някои от групите са с повече деца от допустимото, но се справяме. А нека все пак да кажем и кои са школите, които развиват своята дейност? Школите са плуване, спортна стрелба, изобразително изкуство, духова музика, народни танци. Преподавателите, съответно по плуване са София Попова, Валентин Митрев, стрелбата Стоян Тросков, духовата музика Константин Кирянов, пропускам с танците Михаил Митрев, изобразителното изкуство госпожа Елена Каменарова, която така доста събития организира. Готов ли е вече календарът с събития? Имаме още малко да доуточним, но така като цяло сме готови. Децата, които посещават школите към Центъра за подкрепа и личностно развитие, се включват активно във всички мероприятия и събития, организирани в Сандански. А самите школи също са много активни в организирането и провеждането на различни конкурси и събития. ЦПЛР Сандански работи за създаването на условия за личностно развитие на децата и учениците от общината, за удовлетворяването на техните социални, образователни, културни и спортни потребности, за изграждането на нравствена култура, развитие на творческото мислене и способности, реализиране на спортните заложби посредством редовно практикуване на физически активности чрез високопрофесионална работа на учителите от центъра. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.